и за тебе да питам. Ти поиска да се загубим под небето на тая река, тази река, да не скочи от нея целгуба, да поиска и моята ръка. Вечерта пада на тъмно, капят в янтра звезди. Тихо да не събудим мъртвите, ако искаш да бъдем сами. И една малко. Цар Ивайло. Все от коварни Марии, от години до днес сме пленявани ние. Мъжката сила и чест, силната селска десница, свикнала меч да върти, побеждава царе, но царици не победи.